Здравейте! Ние сме HD Gaming България. Днеска ще играем GTA San Andreas Multiplayer. Като за начало... Добре, като за начало ще... Не! Като за начало... Ще направим едно офроудче. Така. Паченко може да напише голто и моят номер. Но какво? Аз съм 0. Телепортни са до нулата. Аре, аз почна. Идвам по дърво. Тук е малко трудно. Fuck you. Остана е. След офроуда може да вратим едно дрифт състезание. Фак, не. Скажи, че е яко опа. Без да читваме, без хаши и контрол. Какво? Викам без да читваме, без контрол и... Къде е? Не знам. Не знам на къде е пътя. Нагоре. Ела. Ето го. От тук почва. Давай. Добре, какво по-точно не разбрах от без контрол. Я съм контрол, айде. Пак ще падна. Не! Не бе! Не бе! А, добре. Аре, много си бавен. Сега гледаш спамиш 10 пъти контрола. Тъй. Така. Драги зрители, това става, когато натиснеш хаш. А когато натиснеш TD. Това с бързината става, когато натиснеш контрол. Пак. А когато да се издигаш, се натиска хаш. Той сервер ще го има в описанието. Ако искате. Добре, в момента съм във въздуха. От юни нещо там, където бяхме в момента, ако не се лъжа, съм в първия град. Първия град. А, не, утли си, обърках се. В града до тая планина съм. В момента се пробвам да падна плавно. Какво правиш? Прелетях до тебе. Оуе! Трябва аз да съм. Да качим и двете клипчета. Добре, че имаш нищо да го казваш. Когато има. Нищо. Да има. И... Какво правиш, бе? Така. Звъм инфернуса. И... Мисли инфернус, бе. Ско съм? От? Малко ти лаги на тебе. Джипа? What? Какво? Джипа е за инфернуса ти? Ти си в джипа и управляваш двете коли. Я излез от колата и пак влез. Добре, излез от джипа. Да, нямам глава. Оправи се, влизай. Аре. Къде да отидем? Чакай, ще отбележа на мапа някъде. Ако се сещам къде беше днеска, където дрифтихме. Тук виждам едно яко място. Не. Аре да тръгнем от магистралата. Дед бяхме вчера на нея. Не казвам, че сме чакали нещо на магистралата, ми там карахме. Хората да не си помислят друго. Така, магистралата, на която отбелязах, сложих маркер. Отивам на там. Хаш, контрол. Бързата процедура. Викаш за кой ще играем, за кой ще харчим бензин. Да, то добре, че тук има бензин. Нищо те четя, тук ще е възможно. Да. Подминах магистралата. Аз съм на нея. Магистрала ли какой-то даже не знам. Телепортирай се. Отли си, аз съм тук. Ага, точка е. Обръщай, бе.
Сега, чакай да погледна сам на къде трябва да тръгнем. Обръщай. Абе! Никой не те кара да натискаш контрол. Какво? Ай. Са наляво. Добре. Имаме различни разбирания за наляво. Да. Ти тръгнал на другото ляво. Абе, лаги, пусни са. Продължаваме някъде си. Спокойно идвам, царе. Може и когато им пусна? Не, тук. Бях за и Паченко идва зад мене. малко или много. Абе, колко повече толкова? Да. Ау! Влизам с кил. Казал някой инструмент, човек. Дори може да ме изчакаш аз да дойда. Казвам че пук умрал от сорен бъзъм. Това е. Я намали малко, ще трябва потрам. Написал го. Аре. Го... Аз бихте. Гото 0. Върви в нулата. Ти вече не си факт. Ами мерси! Няма проблем. Между другото ти благодаря, наистина помогна ми да взема завоя. Аз съм проял. Не трябва. О, не се обърнахме. Нищо, продължавай. Айт! Паченко застил влиза. Добре, това ми се получи. Контрол. Фак, и аз паднах. Нищо, продължавай. Телепортирах за пред тебе, като падаш. Аз съм на пътя отново. Аз И също. Алонсо влиза. Влиза и излиза от мината. Александър Путин. Фак. Трябва да нърфна за Да, много слабо. да им намалят атак damage. Добре, че може да спрем след малко. Не съм ли? Бог, На къде отиваш ти? Аз не Къде да знам, ме, човек? Карам в някакви пътища. Извинявай, Някакви карам съски по пъти. някакви скъпи. Тук намерих як път. идвам. Един черен път, наречен черен, а той е как бял. Бом, трабанка, дай. Сега да го петуваш. Лек са бъсна. Дай са напъде. Честно казвам, не знам къде ще. Често казвам, не знаеш какво означава напреди. Добре, че има завой, как да карам напред? Сиваш наляво и караш напреди. Ари. Ако Как има това? десен завой, какво правя тогава? Завиваш наляво и се Викаш блъскаш. завиваш напреди. Да, от Вижте как се пада с стил. Ое! Ари, ще изчакам. Ще кача на една скала и ще накам. А ти си тук, бе! Мерси. Дай, а така, добре. Чичи, бой. Може да ме изчакаш. Чакам тази. Това беше. Това беше. Ти не съм искал да вижда, просто смени пътник. Връщам. Карай напред, карай напред.
почваш да дрифтиш. Гледай какво става. Не съм ли бог? Или ти не си бог, ти си гоб. Кой си? Не! Браво на теб. Карай. Аз да те гледам и аз отидах някъде. Пак. Качвам се на някакъв мост. Малко информация. Имах аз. Дай. Господи, не стана. Щях да падна, бе. Дай. Да, Ама рязах завой. Стили го е! Чакай, спри са. То стълб ми попречи. Да си взема завоя как трябва. Майната ти, бе. Ще ти помогна. Махни, бе. Ела да го прибим. Прави се на ударен, прави се на стълб. Стои тук и пречи на дрифти, бе. Би го е. Аре, стига умря, той вече отдавна умря. Колата ми изчезна. Моята е тука. Един път тъкмо се тюнингова кола, кефя се, че имам суперака кола. Гледам някак отгоре ми се телепортира с комбайна. Посрам един часовата работа. Разах завой напреде. Добре, ще я да скъс писна. Супер. Тук е супер ако... Ко правиш, бе? И аз понеже съм про и овладявам скоростта и влизам в завоите. Сега за ти гадно ще завия. И после ще обърна посоката. Добре, че ми дали да обърна посоката. Да ви наляво. Гофо ни прощава. Госо. Аре да отидем на уния бъгове. Мерси. Така, днеска ходихме там. Мисля, че бяха тук. Старомоден начин. Добре, може да ме изчакаш, човек. Как да те изчакам във въздуха съм? Няма как да спра там. Има. Нагоре. Има кръгчета! Спри тука! Как да спра? Ще се кача на блока. Не, спри, бе! Аре, на тост, дай! Fuck you! Торе, пипър. Дай. Yes, спри! Точно да го чисто. Кошка е? Добре, тъпа лампа. Не успях да ти я направя за посока. Да. Бум! Добре, че... Така. Тъп светофар. Как може да измисля светофари? Дай да го сложи тя. Да. Не стига, че измислят светофари, ами ги слагат в игри. Където има коли. Руки. Аре. Някои от вас може да го знаят. Но не го показваме на тия, които не го знаят. Дали беше тук? Да. Паченко, I'm waiting for you. You're so fast. Стани тука. Скачай. Тук не става, ела. Значи ще станете тук. Скок. Хаха! Вижте, не бе колко я. Не бе добре дошли обратно от дома. Бетон. Не бе бетон. Не е бетон, ами е петон. А не е петон, ами е питон. Ай, само хайме тук. Пигмен ще дойде. Да. Ау! Някой не ги открадна. Не стане колите. Той надпис беше. Би надписа, не би мене. Би надписа, не би мене. Не мога да го таргета. Добре, че надпис е... може да се таргетва. Така, Don't run away from me, bitch. Аре, ще ми би колата как... Качвай се, ако ще прашни да знам. Аре, виж. Така. Да отидем на нещо там да влизаме под земята, искаш? Да.
То не е много яко, но все пак ще го покажа на някой, които не го знаят. После покажи тигарчето. Кое да покажа? Тигарчето. Добре. Аз чух първо циганчето и се сетих за ония, дето ти показвах на скалите. За Наско циганчето. Те, с които се казват Наско, да им се обиждат. О, добре! 360. Ти беше. Сега Снимем очаквам клипа някой да станем по-яки от някои хора. Не. Обръщам. Ти знаеш, че тук има такова. Кошчета, които като ги обърнеш и отдолу има картата на Vice. Къде е? После ще отидем сега да покажем. Тук много мистерии. Пишем на коня на джетпак. Тук много мистерии, разберете следващия епизод, да, сега. Идваш ли? Идваш. Хубаво, що ми идваш. Хубаво, що ми идвам, не. И така, застанем тук 3 Дън, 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 дън. Тук може да прекарате остатъка от живота си. Малко е бъгнато. Малко Rockstar са били пияни. Малко бъгнато, каза той. Малко Rockstar са били пияни, като правят играта. Да. Малко. Това е капан за вашите приятели. Ари сега се качва в колата вече. Идвай тук. Ари, коми? Така. Само да си я таргетна града на мапа. Така, ако не се лъжа, беше тука. Така, тръгваме. Добре. Имаме имаме вълшебен клаксон, когато би бит билиците. Гледай сега, точно на пътя ще спра. Добре. Почти. Аз така. Точно на пътя сме. Добре, сега ще карам нормално. Що е път нещо за да маките. Пак има мост. Някъде тук имаше Ghost Car. Ония стушин. Оп, фак. Ония стушин. Само че на сингъл плеер, къде да. Като натиснете Start Gun, там го има. Да обстане инерция за малко да се оправя. Между другото имаше... Не беше ли този камък? Един камък имаше образуван на нещо като дявол, а пък на друг имаше нещо... имаше ангел, не нещо като ами ангел. Съпробвам да се досетя къде беше. Ако не, в другия епизод. Така. Добре, тук. Във Vice знам една такова, нещо като мистерия. Я знам какво е точно. Има магазин с човешките такова органи. С органите човешки. Сега ако намеря само къде са кошчетата, ще бъде много супер. И ще покажа нещо, което никой... Ето кошчета? Да. Чай само да... Някъде имаше стълба, човек, стълба на... Сега само трябва да ги обърнем. Погледни отдолу. Погледни на той... Ела, виж тук, ела при мене, виж какво... LOL! Видя ли? Той на Vice ли е? Да. На той има ли? Не, само на той няма. Те са залепени 4 карти наведнъж. Знам. Някъде имаше стълба по дарото. Някъде в този град... Чай сега. Тук ли беше? Тук ли беше? Гледах едно клипче, един когато стоеше, като стоеше тук е тъй. Ама той не го вярвам.
И на тази сграда от среща, която в момента виждате, един дартак се разхождаше и се самоубиваше по някакъв начин. Значи, идваше тези стълби, точно качваше се. Така, тук, мисля, че беше. Да. Тук. Застава и тук и се хвърля. Не умира. В принцип, тук като скочиш не умира. Да, 3 метра спер. Да. Какво пише тук? Хаин. Виждаш ли го? Хаин пише. Къде? Ей тук, където съм точно. Где я знам, просто така. Хер. Я знам. Някаква друга мистерия. Или там легенда. Тигълците. Да, тигъра. Значи някъде тук. Ако не се лъжа. Трябва да снимаме на Мистер X мод. Не, той е тъп мода. Ще качваш ли или ти в собствена кола? Харесвам червения цвят. Да, добре. Опа, ще отхрана колата. Не. Виждаш ли ме вътре с джетпак? Не. Обаче аз съм влизал с парашют, супер е странно. Аз съм влязал с джетпак. Чакай, да го направя. Фак, нямам парашют. Тафата. Не знаех, че нямам. Добре. Трябва на хеликоптер случайно. Не трябва. Аз вече се качвам. С джетпак ли си? Не, с кола. Тук ли биш? Фак, ето го, спри. Добре. Сега ще умра. То не е тигърче, ми е мече. Причина тигър. Така, някъде тук пише. Омага! Ела бързо! Виж, спри! Виж ей той, големи... Той е голям, такова, Голямата стъпка. Не бе, виж, има очи. Видя ли? Ето го е. Ето го, да. Той е голямото. В смисъл, той е голямата мечка. Сега ще покажа малкото мече. Може да ме изчакаш. Не може. Той е тук долу. Така. Ето още един път го има. Сега ако намеря тигърчето. Добре, защо? Ето го. Ето го. И така, вие виждате мече. Чихуахуа. Бим се върху мечка. Печка. Човек, разбиваме. Ти трябва батъл да не се връщаш. Май не бъгнете сървър с сърфъром. Да. Колата е на една страна, човек още си на нея. Чакай, може да се качиш на мотора. Чакай, в енерджи. Пробвай се да се качиш. Добре, може. Сега... Това мисля, че се минава по принцип отгоре надолу. Но и ловеца ми рибар съм на закона, цар и господа, няма да псувам. Добре. Тук как ще стане ми с хаш, как? За момент не лагна. Вълшебния клаксон. Давай. Какво? Супер. После да играем. Така. Аре да ходим да правим стънтове. Чакай, стой тук, стой на мотора. Фак. Добре. Ние играем, че тя пише, че е много тъпа. Да, много е тъпа. Тя още не е излязла, не знам кой. Изчакай, ма. What? На мотора ли си? Не знам какво стана, лагна ми. Ти ме удари и не знам какво стана. Предно салто от скала. Отвърх му сала. Не, бе! Направих задно салто. Никой не може.
Добре, че аз не снимал. Да, ти снимаш, после дошло ми лаги. Оп! Този мотор си помисли, че ще го изгасне. Изчакай ме едно. Не, грешно е, помисли. О, шит! Фак. Тук е якото на този сервер, че когато се буснеш с мотори, не падаш, ами те възстановяваш директно. Ще демонстрирам. Ето гледай сега. Кабел! Слезна долния път да караме оттам. Хубаво, ама аре с колите. Ай, Или чакай. ай сам кинго е. Телес. Къде да отидем? Loop right. Base jump. Ай, бей джумп. Base jump. Отидох. Изчакай ма. От кой спе? Ти го знам, той спе ряко. Изчакай ма. Ай, скочим двамата на еднъж. Аре, давай ти скача, аз скачам след тебе. Не, едновременно. 1-6. Факт, кой е гадно. Аз умрях. Какво? Умрях. Сериозно ли? Аз си го минах преди малко, преди да почнем. О, е! О, е! Ноп! Ноп! Задръж Стига пак да ще умра, бе. Защо? Успя яко. Big jump. И кой му е ако вървиш на страни? Героя ми има каска, си едно е направен за бейс джъмп. Умрях. Яс! Аре, ти няма да се откаже от него, докато не го мина. Тук видях трава, няма да влизам. Викаш, Защо ти без- е квадрат? защото е безопасно за живота. Защо ти е квадрат? Да, малко странно. Простите на ему. Умрях. Ему ще не излезеш, защото казах ему. Да. Дали въобще някой ще го гледа. Кой иска да гледа? Само пичете го гледат. Само яките хора. А ние сме PewDiePie, гледайте го. Да. Той не е втория профил там. Пак умрях. Мина ли го? Доста време. Минах го, ес бе! Изчакай, май, аз ще... Не, Да скочим до спад заедно. Не. Чести ли си, бе? Омага! Умрях точно накрая! Добре! Ай, да скочим заедно. Добре! Коя е къща там, ме? Не знам, ай скаче. Вече мога да го мина. Мале! Умря на травата. Добре! Добре, факи. Долу, като стигнеш най-долу има нещо като басейн. И Има около вода. него камъни. И аз се залепнах на камъка. Аз си го минах преди малко. Като ки коричваш на възглавица. Той на възглавната не рейджо е. Да. Имам специално възглавица. Този камък вече... Просто го запомних, няма да минам покрай него. Сега пак ще обратам. Аз го... Чай да ни казвам нещо, защото лош. Ай, стана ми лошо е. Гошо ли е? Чивка ли е той? Гошо Да. чивка. Се пали се тръжка, пали ми и печката. После един кремирши. Въртят се, как беше то? Въртят се пури, Въртят се джанти, ривиоти, аманти. Махам се от този. Ела на Water Jump. Лъджа мисля, че трябва да е. Да, с Инфернус. И чакай, може да бъде при тебе. Влизай. Шегувам се. Свали рев ракета. Не, две в Инфернуса. Имам по-добра идея, чакай.
Давай. Не, ти ще паднеш. Няма падна. Ще паднеш. Нищо, давай. Напиши go to и тогава няма паднеш. В смисъл моето такова. Като се телепортираш, така. Не трябва да се мърдаш. Значи колко съм як. Да, добре. Фък. Падна ли аз така? Добре, добре, съвсем нормално. Гумата ти е хванала крака. Стига стих. Аре, телепортай се. И не мърдай. Ай пак. Ху? То спът влез. Ето то. Краката ми са вътре, са блинали. Карам скейтборд. Какво става, лаги ми? Влез вътре. Дай на VG, нали на Water Gym. Влез вътре сега. Аз ще карам да се вози отгоре. Хубаво е. Don't touch me. Нема да Но. го свети тази. Сега да Колко ти е виждаме. номера? Go to. Аре, вътре съм. Добре, те сайдва. Тогава ще дрифта. Качи се отгоре. Идвам, чакай. Ррррм. Аре. Добре. О, здравей, виждам ти грозната кола. Фак. И още съм върху колата. Опа. Телепортирай се бързо. Имам си хеликоптер. 5-6. Мерси. Какво? Остатъка е. Не мога владя така. Стига бе! Ще направя нещо. Някой ми звъни.